Незаконната сеч горите намалява, отчитат стопанствата от североизтока, въпреки това проверките продължават. През първата половина на месеца горските са инспектирали 385 обекта за добив на дървесина, 213 превозни средства, 18 ловци, 5 риболовци и 117 души. По време на проверките са били хванати няколко нарушители, които са получили 18 акта и 2 констативни протокола. В полза на държавата са конфискувани над 5 кубика крадени дърва и 4 каруци. Най-много нарушения са разкрили горските от стопанството в Генерал Тошево. На бракониерите са съставени 8 акта, по 2 акта са разписали за незаконни секачи и в Преслав и Варна. В морското стопанство, освен крадените дърва, са конфискували и каруца. В Суворово са задържани 3 каруци, натоварени близо с 2 кубика дърва за огрев. От Североизточното държавно предприятие съобщават, че проверките продължават по предварително изготвени графици за дежурствата.